Здравейте, мили дами! Честит празник на жената! Да, честит празник на всички дами! Празнувайте днес, радвайте се! Ние сме Дани и Нори Таневи и ръководим Християнска църква Да в България в град Сливен. Искаме да ви кажем, че за нас вие сте много ценни и искаме да ви пожелаем един прекрасен и незабравим празничен ден. Не само на този ден, но ние искаме да ви кажем, че сте ценни, вие сте уникални, вие сте създадени да светите, да променяте света около вас, да го дарявате с много любов, с много усмивки и с много грижа към любимите ви хора. Да, и се радваме, че сте попаднали на това видео, в което просто да изразим още веднъж колко много ви ценим. И като църква много бихме се радвали да ви бъдем подкрепа, особено ако имате някаква ситуация или проблем, за които можем да се молим. Пишете ни и ние индивидуално ще се молим за всяка една от вас. За да го направите, просто погледнете в описанието на това видео. Там е изписана нашата Facebook страница, където може да ни пишете или направо да ни пишете на нашия имейл. Ще се радваме да се молим за вас. И също така, заповядайте на някои от нашите събирания в неделя. Всяка неделя се събираме от 5 часа след обед в хотел Sport Palace в Сливен. Елате да преживеете Бог, да се срещнете с усмихнати и топли хора, да срещнете техните усмивки. Сигурен съм, че ще се изкарате прекрасно. И въобще като църква искаме да бъдем подкрепата, която можем да бъдем за вас. И също така пък, ако не може да дойдете, може да ни гледате наживо във Facebook всяка неделя от 5 часа. Така че ви благославяме в този прекрасен празник и толкова се радваме, че вие съществувате като дами, като жени на света. Без вас света нямаше да бъде толкова красив. Така е, празнувайте!